България ще отидем в Стара Загора, където кметът обяви частично бедствено положение, след като пожар изпепели покрива на жилищна кооперация. 24 семейства е трябвало да напуснат блока, тъй като след пожара и погасяването на огненото бедствие, блока е на практика негоден за живеене. Вчера беше направено конструктивно изследване на сградата. Част от живеещите са настанени в общински жилища. Виждате покрива как е изгорял. Чудовищна стихия. Дълги месеци може да отнеме изграждането на нов покрив. Щетите са и надолу по инсталациите. Нямаше и ток в сградата. Предполагам, че няма и застраховки. В България е нисък процента на застрахованите. Това е една друга тема. Жоро Манев ще ни каже непосредствено след тази беда какво се случва хората, къде ще посрещнат празниците, на дарителски кампании или ще се разчита отново. Всички ли са настанени и кой би могъл да помогне и за оправянето на покрива, и за жилищата надолу, също негодни за живеене? Здравей, Жоро. Добро утро. Здравейте! Намираме се на мястото, където се е разразило огненото бедствие и тези кадри, които видяхте, са именно от място, където се намираме. Нещата изглеждат по-скоро драматично. Ето това са останките от покрива, а всичко надолу, всички 4 етажа са в момента неизползваеми. През вчерашния ден бе направена комисия, от която стана ясно, че има доста конструктивни проблеми. На въпроса ви директно отговарям за застраховките. 2-3 семейства имат застраховки в поне едната секция жилищна. Това, което обаче можем да кажем, изключително бърза и много адекватна реакция на община Стара Загора. Направи ми впечатление минути преди да се качим тук. Самата жилищна кооперация е с охрана, осигурена от общината, тъй като в момента нито едно от семействата не могат да живеят. Сега ще ви запозная с Валентин. Той, неговата съпруга и детето му са преживели този огнен ад. Буквално над главите им се разразил огънят, тръгнал от таванските помещения. Те в момента са настанени в общински жилища, но нека първо да се върнем на минутите на огненото бедствие. Естествено, вие първото нещо, което сте така правили, е сигурността на семейството ви и на детето ви, но така вече в 3 часа е бил пожара, може би най-кошмарното време за такова бедствие. Връщайки се назад, уплашени ли сте, как се чувствате и какво си спомняте? Да. Ами, разбира се, че сме уплашени, нали, никой не очаква такова нещо да му се случи. Докато спахме около 3 часа, чухме много силен шум в коридора. Отворихме вратата, видяхме полицаи, пожарникари и казаха бързо да се евакуираме. Гледахме да реагираме, нали, адекватно, да не стреснем детето. Деликатно го събудихме и по най-бързия начин слезнахме долу. Нали, като не очаквахме всичко да е в такива мащаби, но вече като слезнахме долу и като видяхме покрива, разбрахме, че нещата са много сериозни. От тук насетне много въпроси. Вие нямате застраховка на апартамента си. Къде живеете? Какво се случва с хората тук? Тоест в момента тук никой не живее. Самата кооперация е непригодна за живеене. Да, така е. Няма ток в момента тук. Дълго време няма да има. Община Стара Загора реагира много бързо, още на същия ден, когато беше пожара, и даде общински жилища на всички, които поискаха, които са в перфектно състояние, чисто нови са. Просто даже някои електроуреди не са използвани още. Веднага направиха комисия. Господин Живко Тодоров, кмета на община Стара Загора, ни извика на среща и взеха адекватни мерки с готов план какво ще се прави от тук нататък. Това, което ще се прави, обаче няма как да се случи в близките 1, 2 или 3 месеца. Експерти коментираха, че дори най-бързия срок ще бъде поне след 6 месеца да започнат ремонт. Да, така е. Първоначално, нали, има план да се почисти целият таван, да се изгради временен покрив с помощта на военните и оттам нататък вече всичко ще се случва, като започне пролетта. Тоест, все пак да се запазят и надолу имотите, охраната общинска продължава. Имаше ли пострадали хора и въобще как реагираха? Възрастни хора имало тук по време на пожара, които също са били извадени от полиция пожарникари? Ами, възрастните хора и децата най-вече много се оплашиха, нали?
но полицията и пожарната адекватно се свършиха работата и ги евакуираха по най-бързия начин. Но наистина възрастните хора и децата се оплашиха много. На темата за застраховките, вече след като мина такова бедствие, вероятно си мислите, ако бяхме застраховани, но каква е причината повечето от апартаментите, от собствеността да не е застрахована според вас? Ами, може би, както всеки си мисли, това на нас, че няма да ни се случи, че сме застраховани, нали, от живота и тези неща се случват далеч от нас, но уви не е така. Тези неща се случват и се случват толкова бързо, че не можете да разберете какво става. Така, вие сте позитивно настроен, но все пак тук това са 24 семейства. Имате ли нужда от помощ? Общината подава голяма ръка, частично бедствено положение. Ще се кандидатства по фонд бедствия и аварии. Трябва ли по някакъв начин да се помага? Хората тук няма да посрещнат празниците, идващи коледни и новогодишни, очевидно, по апартаментите си. Да, да, така е. Нали, близките 5-6 месеца няма никакъв шанс да влезне в апартаментите си. Ще има нужда от помощ, нали, чисто като дойде момента, нали, да се правят жилища, нали, гипсокартони, паркети и така нататък. Всичко трябва да падне и да се изгради наново. И първото нещо, което трябва да се направи, да се разчисти този таван, за да може пък да бъде направена временна защитна конструкция заради снеговете, дъждовете, по-скорото, които вероятно ще паднат и в идващия пролетен сезон, преди да започне и цялостната реконструкция. Да, да, така е, но община Стара Загора пое целият ангажимент, нали, да изчисти покрива и да изгради временна конструкция, което, нали, съм им изключително благодарен за бързата и адекватна реакция. Да, това, което съобщиха и през вчерашния ден от община Стара Загора, че те първо се подготвят документите, с които ще се кандидатства по фонд бедствия и аварии, частично бедствено положение е обявено за тази жилищна кооперация. Те първо ще става ясно каква ще бъде сумата по фонд бедствия и аварии. Ще се налагали община Стара Загора също да помага, но тя помага и към този момент, както разбрахте, към настоящият момент. Жилищната кооперация се охранява, като охраната е осигурена от общината. Военните ще помагат. Ако има нужда и доброволци, също най-вероятно ще се включат най-малко в разчистването, тъй като повечето от живеещите в тази жилищна кооперация, може би се досещате, че са възрастни хора. Това е една от така първите жилищни кооперации тук, строени в Стара Загора, в началото на 60-те години на миналия век. Ще проследим случката и много ми е интересно тези тримата, които все пак са си направили за страховка. А тя покрива само щети в рамките на тяхното жилище и по някакъв начин осигурява ли им спокойствие, че ще има ремонт на другите, на общите части, ако проблема, който прави цялата сграда необитаема, не е в жилището, което си застраховал, за да знам има ли смисъл спрея за страховка. Да, това също така е. Стои като въпрос. И другия, ще го проследим. И другия въпрос, който стои, е този фонд. Хубаво е, че го има този фонд и могат да кандидатстват, но каква част от щетите на практика могат да се покрият със средства от този фонд? История, да.